Снима ли вече? Снима, да. Бавно ми снима. Ето го BMW-то. Преводи са, ето го и Subaru-то. Тръгнаха. Тръгна. Subaru-то му скочи. Subaru-то тъпи. Мини вдясно да хванем. Ето BMW-то изпреварва Subaru-то. Невероятно. Дай газ. Невероятно. Те му се пречат. Subaru-то вече чукна спирачки. Снимам, а? Ще ли реклама? Мишката. Ай сте. Дай пауза. Написа ли пауза? Да, рекорд, да. Написа ли рекорд? Да, записва. Така някакви туристи са пречка пробата. BMW-то по едно време бая позасили така. Трябва да се лепно, аз чаквам повече. Скидето 220. Ама то Subaru-то много дръпна. На старта много дръпна Subaru-то. Ай, карам Мерцеса. Андрей е дошъл, супер. Стига няма батерия, какво правиш сега? Да, запиши рекорд. Mercedes AMG срещу Subaru Impreza. Шопа. Свали джама, кажи на шопа да ни тръгне да пресича само. Subaru-то тръпна, Mercedes взема от тебя. Газ. Ето, невероятно. Mercedes взема дърпа. BMW-то ще задмине Subaru-то, ето виж. Невероятно. Subaru-то са пречи на BMW-то. Невероятно. Мерцеса ги изкърти много мощно. Обаче... Снимай там. Снимам. BMW-то много здраво тъпа обаче. BMW-то ще да изкърти Subaru-то при този старт. Мерцеса колко замина ние са. Ето го там в далечината. Subaru-то. Този път обаче BMW-то тръгна доста по-убедително. Subaru така скача на старта. Subaru-то на старта много хубаво така. Сега съм снимала. В момента караме след BMW-то. Този път обаче BMW-то доста добре изтегли. Даже Subaru-то му се изпречи на пълно време. Да, гонка между Dodge Stealth и BMW. Тук да не го пуснеш. Що с шемет да спаля. Dodge е убедително. Dodge е дропна доста.